Господин Митров, коментара ви за мача и загубени две точки или спечелена една? Изключително загубени две точки, вие видяхте. Аз не знам да се смея ли, да се радвам ли, да съжалявам ли, със смесени чувства съм, да ви кажа честно. Казал съм го, много пъти съм го казал. Опитваме се да играем футбол и по някой път странични фактори ни пречат да спечелиме матч. Да, никой не ни е виновен, защото пропуснахме 100% положение на празна врата. Просто Давид Тасате прибързано действаше и изпусна на празна врата. Матча свършваше. Видяхте, че се водеше играта в средата на терена. Ние имахме своите възможности, ударихме и греда. Доматините имаха едно положение, но за мен ние трябваше да спечелим матча, въпреки всички странични фактори. Странични фактори, ясно е, че визирате съдиите, към кои ситуации конкретно имате претенции, може би най-вече в края даденото продължение на матча. Вие го видяхте, значи аз не казвам странични фактори, не казвам съди или време или вятър. Просто казвам странични фактори. Вие видяхте матча, предполагам, че сте го заснемали. Зрителите ще видят на обзора на кръга. Нищо, никого не обвинявам, но е грозно. Добре, чисто спортно-технически, доколко повлия двубоя, който изиграхте за купата през седмицата? Не е повлиял. Ние сме подготвени добре. Да, почувства се в един-двама умора, но физически не мисля, че ще не бехме добре. В България сме свикнали да се оправдаваме, че сгъстен цикъл, ми хората играят на запад по два мача в седмицата без никакъв проблем. Аз не виждам такъв проблем да е имало от това естество. Просто на моменти действахме припряно и липсата на концентрация ни попречи да вземем трите точки. Отбора на Несебър е напълно нов изграден отбор, трудничко име, втория полусезон, доста млади състезатели и ние трябваше да се възползваме от това нещо и да спечелим трите точки, защото всяка точка е ценна. Не, че имаме някакви притеснения, но докато и теоретично не сме се спасили от групата, което не се и съмнявам, че ще стане, но се опитвам по някакъв начин да държа футболистите под напрежение, защото менталитета на българските футболисти е такъв, че когато почти са си свършили или работата, има известна доза отпускане. Но видя се днеска, че играеме ферплей, играеме си за името, за честа и да трупаме точки колкото се може до края на първенството. Това ще ви попитам, очаква се, че ще загубите този матч. Да. Не, такива бяха приказките преди. Аз не знам, просто журналистите как пишат такива неща. Това за мен е подсъдно. Подаръци, ние не сме тръгнали на рожден ден. Ние дойдахме да играем футбол. В доста вестници прочетох, че сме тръгнали да правим подарък на Несебър, защото те се нуждали от точки. Ми те и Пирин се нуждаеха от точки. Ги победихме. Играеме. Играеме си за честа, пак го казвам. Не ни интересува кой в какво положение, защото миналата година ние също бехме в затруднено положение. Никой не ни е съчувствал и не ни е подарил точки, така че играеме до края. В това трябва да сте убедени. Ще играеме да натрупаме възможно колкото се може повече точки.